Поздрав от Мария и мъката за техния син Велизар Патрона. Дами и господа, този поздрав е специално направен за Велизар Патрона от кнежа, най-бареският Анди Бари България, за най-добрия в кнежа, за Велизар Патрона! Валигар ми на Велизар Патрона! Всичко му върви! И България с Артеони, я ще бала Велизар Патрона от кнежа. О, Велизар Патрона, си боса на България. Всяка майка Велизар Патрона не ражда. И си мангут бари фамилия, капа бара в туме. Валигар мил на Велизар Патрона, пак му върви, върви. България той е човека, канадикен тут бала Велизаре с Артеони. Душманел му ударе. Велизар Патрона, най-големия, най-баро Анди кнежа. Велизар Патрона, за не постигнал всичко. Има пари, къща, палат и най-красивита майка Мария. Валигар ми на Велизар Патрона, пак му върви. О, Велизар Патрона, бе не слушай, душман. На себе